Така, включване отново, понеже пак намерихте какво да кажете. Първия път ви показах G-класа електрическа, 25-та година, най-новата. Как може G-класа на ток, това не е никаква G-класа, това не е машкарска кола. Окей. Ето ви G-класа G500 бензин, това вече е машкарска кола. Но пак намерихте минус. То хубаво G500, ама не е 63. Не става. Добре, бе, момчета. Ето ви 63-ка. Фейслифт, 25-та година. Тук вече няма какво да кажете, но българина винаги има какво да каже. Всичките били черни, всичките били еднакви, много горели. Няма проблем. Подготвил съм се. Ето. За тези, които им е много неикономичен автомобил, ето ви един икономичен автомобил, G-класа 25-та фейслифт дизел. И не е черна. Цвят манго грей. Сега искам в коментарите да напишете вече ще намерите ли минус и на този автомобил. И като цяло на кой автомобил ще намерите минус. А за тези, които много хейтите и не може да си позволите G-класа, само да коментирате, имам нещо и за вас. Най-новата G-класа, специално създадена за хейтери. По-бюджетна, минус е, че може да се возите само сами. Но пък вие така или иначе не обичате да споделяте нищо с другите хора. Така че това е нещо, което мога да ви предложа. Ай, чао!